Здравейте, на път към метрото съм. Ето една красива мозайка. Качвам се сега в влака и отивам да връщам обувки, които така се получи, че не са станали на моите деца. Ето сега ще ги видите голямите кутии и така. Здравейте! Не прецених колко е студено днес. И трябваше да дойда тук да връщам на моите синове обувки. Да имаш две момчета. Какво е момчета всъщност? Момчета, те растат толкова бързо, че ето тук имам 6 чифта обувки, които аз поръчвам. Идват едни огромни кутии и мъжа ми мисли, че ще се местим някъде другаде. Защото поръчвам в масови количества и гледам да има винаги няколко половин размер или един размер, които да са просто вкъщи, защото в един момент като израснат и една сутрин се събуждат и казвам, ние не можем повече да ги носим те обувки, те са ни малки. Аз съм в момента на Columbus Circle, тук има един голям център, шопинг център, който може да се види зад мене. Аз ще влезна след малко, там има една много хубава скулптура на Ботеро, една така наречената голяма дебелана. Аз много я харесвам. И сега ще обърна камерата, за да ви покажа малко от Централ парк и сградите около мене. Това, което виждате е една от сградите на Тръмп. Това мисля, че е хотел и живеят хора също там. Това в дъното е Централ парк, а този паметник, който виждате, е всъщност Колумбус. И така, още сгради. Значи, ето тази сграда е една от най-високите сгради в Манхатън в момента, тази в ясно. Аз я виждам откъдето ние живеем. Ние сме тук няколко спирки с метрото, откъдето сме. Това е Columbus Circle центъра, който зад него е Mandarin Oriental, един от най-хубавите хотели в града. И аз ще влеза вътре, в центъра, да ви покажа малко повече. Надявам се да ви хареса. И така, ето е статуята. И там, където е златната статуя, започва Централ парк. Ето тук ще видите как ги режат дърветата. Вече почваме да се подготвяме за март. Нямам търпение, омръзнах ми те студове, дъждове, снегове и така нататък. Забравих, че те го премениха от Columbus Circle Center на Deutsche Bank, защото банката взема една много голяма основа, мисля, че няколко етажа от преди няколко години. Ето е на Ботеро едната статуя. Той е огромен. Сигурно е едно 4 метра. Това е любимия ми магазин за всякакви такива домакински посуди и така. Ще влезе след малко. Те имат винаги невероятни неща за масата, за кухнята, така нататък. Един от също така любимите магазини на майка ми. И исках, ако може, да бутилирам миризмата, която има в момента тук, защото нещо се прави отзад, ама не знам точно какво. Те имат цяла голяма индустриална кухня. И в момента мирише на пица, обаче не виждам пица. Ето се приготвят за Великден. Всичко е за цветни яйца и зайчета.
още зайчета. Качвам се в момента по стълбите, горната им част. Има много хубави мебели и два пъти съм пазарувала за мои клиенти. Обърнете внимание на бежевите и белите дивани. Те са абсолютна класика в американския дизайн. Винаги се започва с бежев или бял диван и оттам се слагат аксесуари, които ще създадат настроението и дизайна на една такава стая, като бяло платно. Ето и от тук ще ви покажа. Аз всъщност съм на терасата в този магазин. Доста голям. В момента всички тези азиатски нюанси на цветя, много зелени клонки, птици, в комбинация с такива златисти рамки са страшно на мода. И всеки дом, който не може да си позволи изцяло всичко да промени, тези малки елементи ги правят по-модерни и по-в част с теченията в дизайна. Orchids always make everything better. Малко шоколад. Сега ще ви покажа беталанчето на Бутеро. Тя е огромна и всъщност те са от двете различни страни. Сега скачам нагоре, искам да ви покажа гледката към Централ Парк, което е невероятно. Мисля, много красиво. Малко френски сладки macaroons. Голям хит за последните няколко години тук. Предполагам, в Европа отдавна са стара новина. И така, сега отивам да ви покажа гледката през тази тераса. Като картичка. И когато се раззелени е много красиво. Много. Ще ви покажа малко по-високо. Как изглежда още по-хубаво гледката. Така и сега обратно към вкъщи. Моите деца са във ваканция, но ние сме си вкъщи днес. Тук влизаме в един магазин Home Goods, който е много популярен изцяло в Америка. Те са голяма верига и по принцип средностатистически американец пазарува много тук, когато търси за неща за къщата, декор, керамика и така нататък. Тук са пак азиатските вази с похлопаците, които са направени всъщност за джинджифил. Имат всякакви варианти, най-различни цветове на различни цени. Значи една такава ваза струва между 20 и 70 долара. Много по-добре от предишния магазин, който стига до 400-500 долара на ваза. И така, надявам се, че ви хареса това видео. Ако имате въпроси, задайте ги долу в коментарите и ви желая всичко добро и до скоро. Довиждане!